до моето 14 годишно аз. Изглеждат безвредни, нали? Със съученици опитвате няколко пъти. И защо не? Какво толкова? Една вечер с Мишо, най-добрият ти приятел, ще бъдете сами у вас. Ще му предложиш да си купите няколко хапчета. Звъниш на съученик, който ще ти даде телефона на дилър. Ще купиш няколко хапчета и ще се прибереш у дома, където заедно с Мишо ще пробвате. Няма да си спомниш какво се случи после. Картинките в главата ти този път бяха толкова ярки и красиви. Сигурно бяха променили нещо във формулата на хапчетата. Когато дойдеш на себе си, апартаментът ти ще бъде пълен с полицаи. А Мишо ще лежи на земята под счупените прозорци. И той е виждал ярки картинки. Неговите обаче са го накарали да скочи от 9-тия етаж. Скъпо мое 14 годишно аз. Моля те. Моля те, не взимай това първо хапче. Просто кажи не.